Как въобще станаха нещата, че той се съгласи да играе срещу тебе? Аз много пъти съм казал в интервюта, че няма как да не се съгласи, защото си има правила. Затова са тия федерации, за да има правила, които да спазват. И той може да избягва, може да лавира, може до един момент, в който той трябва или да защити титлата, или да оваканти. А защо според теб той лавираше така? Много хора казват, че това е може би поради финансови причини, че този матч няма да му донесе толкова много пари. Като изигра последния мач с Леопай, да не би да му донесъл повече пари от мен. Това са пълни глупости, поредните измишлотини и поредните извинения, които той казва. Той повечето от думите, които изрича и изговаря, това са абсолютно просто така му изнася. И заради това. Но истинската причина е, че просто не му изнасяше да играе с мен, защото съм един много опасен противник и съм голям риск за него. Ти много атакува за това, че може би използва някакви непозволени препарати, искаше допинг контрол. Ще има ли все пак допинг контрол? Той реагира доста остро на... Не, няма да има. Даже шефа на антидопинговата агенция беше седнал до него и го защитаваше като негов адвокат. Значи до каква степен вече са се сраснали връзките и контактите между тях, нали? Което говори, че всичко си му е подредено, всичко си е нагласено, само и само да му е комфортно, да има достатъчна сила, достатъчно време се чувства, за да може да побеждава. Но естествено той не пожела да даде допинг контрол, такъв както по начин, по който аз давам допинг. По принцип би трябвало да е, ако трябва да бъде честно и ако трябва да бъде както трябва да бъдем на еднакви допинг тестове, да се подлагаме. Което в случая не е така. Аз съм на едни и той е по съвсем друг начин. Той се явява единствено и само след матча. Което, аз много пъти казах, че и децата знаят, че той за матча може да се изчисти каквото и да е взел. Друго е през цялото време ти да не можеш да мръднеш и да не знаеш всеки един момент кога ще дойдат и какво ще направят. И така трябва да бъде. Това трябва да бъде истинския спорт. Иначе се връщаме 40 години назад, когато изобщо не е имало допинг контрол. Ти се връщаш от Белмекен сега, от подготовка. Защо реши да избереш тази база? Защо реши да се готвиш? Защото първо е България, второ е една уникална база, на едно хубаво място. Просто защото я оценявам, защото мисля, че абсолютно така имах достатъчно спокойствие да се подготвям там. Минахте през Рилския манастир. Това е някакъв, някакво намигване към Всевишния ли е? Все пак немците, от моя клуб, всичките, така им беше интересно да видят нещо от София или нещо от България. Поради това, че нямаме време, да видим, не сме дошли на екскурзия. И просто минахме оттам, а пък и така преди матча е хубаво, да се помолиме на Господ да бъде с мене. Аз мисля, че моят клуб се погрижиха, аз им казах горе-долу. И те много добре знаят, какви спаринг партньори трябват. Какви трябват? Ти всъщност си заминаваш за Германия, продължаваш подготовката там, няма повече да се... Трябва да са с габаритите на Владимир Кличко. Трябва да са добре подготвени, за да могат да се доближава максимално до играта, която ще се случи на ринга. Ти казваш, че си неудобен противник, но как ти ще се постараеш в тази подготовка да го анализираш добре и да можеш да спреш неговите оръжия? Аз за тактиката никога не говоря преди матча, защото не е необходимо да правим публично достояние. Да даваме оръжието в ръцете на врага. Някакси Владимир Кличко стана, може би, символ на някакво непобедимо страшилище, но не се ли промени прекалено много? Непобедимо, той е побеждавал няколко пъти и то с нокаути тежки. Който иска, може да се поинтересува и да влезе и да види. Не ти ли се струва, че много се промени професионалния бокс тежка категория, точно може би дори покрай него и покрай това изместване на центъра на вниманието от Америка към Европа, че започва много тактически да се играе, не толкова да се търси това шоу от времето, да кажем, на Майк Тайсън преди близко. Всичко е по-прецизно,
вече нещата разликите са малко по-малки. Докато преди Тайсън много от противниците му беха абсолютно не знаеха за какво става въпрос. И беше повече за шоуто, за парите, за славата, за тия неща. Докато сега боксът така се поизравниха силите и в световен мащаб като държави. И има много добри боксьори от Англия, дори от Полша, дори от къде ли не. Дейвид Хей казва в едно интервю, днес публикувано в българската преса, че нямало шанс Кличко да загуби в Германия. Аз виждам, че ти не смяташ така. И Дейвид Хей там и Тайсън Фюри, те си малко си падат лаваджи. Пак някоя негова недоосмислена мисъл така. Така че изобщо не виждам смисъл и да го коментираме. Все пак ти каза, че си запазваш тактиката, че продължаваш да се готвиш. С какво все пак ти можеш да го победиш? Какви са, като сложим на кантара, качествата на единия и качествата на другия, предимствата, които ти можеш да извадиш? Доста са. Не едно и две. Доста са. Самия факт, че съм и по-млад, не е малко. И има и много други качества, които са ми много по-добри от неговите. Не е малко. Не е никак малко. Да не говорим, че се чувствам в перфектна форма. Казват, и Дейвид Хей също каза, че и съдиите, няма как да загуби по точки, защото един вид има предвид, че и съдиите по точки, щом завърши матча, ще го дадат на него. Отделно галата те организират, всичко те си... Но ще видим. Как успяваш да задържиш семейството в такъв един момент, в който ти си постоянно на подготовка, нямате тук? Това сигурно жълтите издания много се интересуват от тия неща. Аз за жълти издания интервюта не давам. Давам само за истински медии. Давам само сериозни, много не говоря, не се явявам навсякъде. Говоря малко, но това, което точно трябва. Най-важните неща. Семейството, не ме интересува. Дори и да пишат по жълтите вестници, абсолютно не обръщам внимание. Даже много пъти, като ми кажат, и се забавлявам, а не че не мога да ме раздразват по никакъв начин. Какво ли не е писано и какво ли не са, какви ли не глупости, какви ли не съчинения, но на всички тия неща не съм обръщал внимание, не мога да ме бутнат изобщо. А какво можете да... За съжаление обаче това не е добре относно България, относно хората в България, относно известните хора. Всеки един известен човек може да го потвърди, че не е приятно. Не е приятно. И на всичкото отгоре това са клевети, лъжи, измислици, които уронват престижа на човека, уронват му авторитета, уронват всичко това, което той е градил. Което това не мисля, че не е доблестно и не е човешко. И да си изкарваш парите с злобата и завистта и изливането на тази помия върху други хора, мисля, че не е правилно. Ти винаги си имал доста активна позиция. Следиш ли сега какво става тук в България? Ти сега си тук все още. Аз и да не съм тук, и в Германия да съм, пак следа. Постоянно следа. Наблюдавам какво се случва. Поне е някаква крачка. Аз още преди съм дал интервюта и съм казвал винаги, че винаги може да е по-лошо. Затова трябва да внимаваме. Все си мислиме ние най-зле, сега най-гадно. Обичаме да се оплакваме точно. Но трябва да внимават хората и да бъдат умни, народа да бъде разумен и да внимават да не правят втори път тази грешка. Да не се поддават на ефтини провокации, на супер ефтини провокации. Защото когато човек се интересува, когато човек погледне фактите от няколко страни, тогава ще разбере истината. Когато не го интересува, чува от някой еди какво си и казва да, верно, за тия просто. И си правиш някакъв извод, който е на супер повърхностно ниво и абсолютно фалшив. Не е истински. И на базата на този извод ти си оформяш някакво мнение, даваш гласа си. За мен
За съжаление, аз го казах и в един вестник, че за мен все още не може да кажем, че е дошъл от човека или партията, която нали, ще направи България уникална, ще направи България като Америка или нещо от сорта. Не е дошла, но би трябвало да извървиме някакъв път, който да ни изведе до там, до този ден. Може би не е дошъл, но куп глупости се изговарят и никакви дела. Както Левски е казал, не думи, а дела. Чакаме от Кобрата дела и му желаем успех в този изключително труден матч, който го очаква в началото на септември в Хамбург. Ние продължаваме напред.